Джак, лудия пират. По идея на Бил Коп. Великият Капао. Велики препускащи глупи Снък, колко време мина, откакто не сме яли? Паякът брои ли се за храна? Паяк ли беше? Хранил си ме с паяк? Мислех, че е малък рак. Беше паяк. Все едно беше преди 3 дни, за да ви отговоря. 3 дни? 3 дни без никаква храна и никакъв бриз, който да ни доближи до някаква суша? Ако духах, щяхме да се движим по-бързо. Май ще умрем от глад, Снък. Трябва да намерим храна! Великият Капао ще говори. Здрасти, Пич! Великият Капао ти говори. Капао е гладен, Пич. Дай ми още китайска храна. Но, Велики Капао, ядохте китайска храна преди час. В името на лютото тамале. Не ме ядосвайте, знам, че ядох китайско преди час, но пак съм гладен. Знаете как е с китайското. Нямаме повече китайска храна, вожде. Чухте, Пич. Великият Капао взе да огладнява. Ще взема да пусна парата. Да умилостивим Капао. Да, вожде, но ресурсите на острова ни бързо се изчерпват от апетита на Великия Капао. Гората от бургери остана единствената храна. Трябва да проведем среща в гората от бургери от другата страна на острова. Това мирише вкусно, Снък. Но сигурно съм в делирум и халюцинирам. Не халюцинирате този път, капитане. Истински са. Къде за Бога намери буритус? Харесват ли ви? Дали ми харесват? Невероятни са, Снък. Как ги направи? Тортилите са направени от парчета платно, а пълнежът е от въжета, парчета весло и катран. Не ми се ще да те питам наистина, но какъв беше зеленият сос? Нали си спомнете ужасната ми настинка от преди... Ако бургерите от гората не го умилостивят, ще бъдем принудени да напуснем родния си остров. Но как, велики вожде? Островът не е направен от храна. Не можем да построим лодки от пица и китайско фиде. Да, веднъж опитахме с гибелен резултат. Дано провидението ни помогне. Знаеш ли, Снък, ти ми служи добре през годините и сега е време да те сервирам добре. Благодаря, капитане. До тук добре. Стой мирен, Снък. Трябва да проверя дали си розов отвътре. Не, капитане, моля не ме яще. Ще ви причиня киселини. Ей, подушвате ли, капитане? Да, миришеш на бургери, Снък. Не, чакайте. Вижте, капитане. Какво е това? Предястие? Добре. Не, капитане, погледнете през него. Предпочитам да го изям, но добре. О, Боже! Стигнал съм по-далече, отколкото мислех. Виждам остров с дървета от бургери. Скачай в лодката. Има нещо странно в пясъка. Велики небеса! Снък, това не е пясък. Това е кафява захар. А това не са миди, а картофен чипс. Явно островът е направен от вкусни неща за ядене. Тези палми са с вкус на ликьор. Този чвор е от говеждо. А тези гасеници са... Не яж гасениците, Снък, но всичко останало изглежда вкусно. Капитане, вижте. Гората е изцяло направена от чизбургери. Хайде, Снък! Последният стигнал е... Стигнал последен. Хайде, Пич, искам да видя полковника и нямам предвид полковник Паркър. Побързайте с пилешките крилца. Дано вождат и Мабу скоро се върнат. Ако не се върнат скоро, Капао ще ни покрие с изцапани салфетки и пилешки кости. Чувам нещо. Двама лакомници ядат от бургерите. Останали са няколко бургера, вожде.
Те имат лодка. Молитвите ни бяха чути. Трябва да дадем тези двама идиоти на Капао и да напуснем острова с тяхната лодка. Хвани прасетата. Тези бургери са страхотни, Снък. Какво? Какво става? Няколко гневни диваци стоят зад вас, насочили огромни прибори за хранене. Какво? Явно не си губят времето, Снък. Ще използвам възможността да ви кажа колко ми беше приятно да работя с вас, капитане. Май няма да имаш време. С Богом, Снък. Ох, боли! Тихо, Снък, не са ни убили. Май няма да ни убиват, капитане. Не, изглежда май ни се кланят. Сигурно сте боговете, за които разказват легендите ни. Това е като красив сън, Снък. Така си е, капитане. Мислят ни за богове. Моля, яжте каквото искате. Тук сме, за да ви служим. Това беше вкусно. Снък, да не съм напълнял. Осмелявам се да ви кажа, че момичешката ви фигура доста се е заличила, сър. Как така ти не си качил нито кило? От метаболизма ми, капитане. Ще ми се да имах емболизъм. Нищо, вземи си тарталета. Хей, Скокльо, още тарталети. Казах още тарталети. Добре, Пич, вече ужасно огладня. Къде ми е пицата? Кой каза това? Беше великият Капао, нашето божество. Много е гладен. Да, така звучи. Дайте му нещо за ядене, преди да разруши острова. Да го направим. Братя от Мелоу Марс, моментът настъпи. За какъв момент мислите, че говорят, капитане? Не знам, Снък. Може би е време за десерт. Моментът, в който ще се освободим от тиранията на Капао. Моментът, когато ще хвърлим тези натрапници в гърлото на вулкана и ще напустим острова с техния кораб. Май не е време за десерт. Казвам ти, Пич. По-добре хвърлете малко храна или отново ще изпусна парата. Да, Капао. Снък! Внимавайте! Какво правите? Хайде, братя от Мелоу Марс, към кораба на свободата ни! Да! Върнете се, страхливци! Измъкнете му тук! Боже, горкият Снък! Снък, чуваш ли ме? Жив ли си? Оплашен съм. Хей, Пич! Какво затиска отвора? Пич! Не обръщай внимание на котката зад завесата! Ти ли си великия Капао? Моля? Не, т.е. напусни веднага или великия Капао ще те унищожи! Пич, щупих нещото! Да се измъкваме от тук! Това ще вземе да избухне! Значи, не си никакъв бог Капао. Не, Пич! Аз съм застаряващ певец. Лодката ми се разби тук преди доста време, докато плава към остров Лас Вегас. Видях тази храна и реших да направя шоу на туземците. Аз съм само една хрътка. Хайде, Капао, как да излезем? Трябва да минем през комина. Но голямото дупе на капитана запушва дупката. Това не е добре. Вулканът ще изригне, ще излетим през комина му. Така изглежда, малки приятелю. Ето, Пич, служи това. Само това предпазно средство имам. Става ми неудобно. Вожде, трябва да ви призная, справихте се чудесно. На мен ли го казваш? Накъде да насочим това чудо? Все едно, стига да няма голямо дебело божество, което да ни казва какво да правим. Мили Боже, Снък, голям късмет! Корабът ни бе превзет от тези закръглени туземци. Нищо лично, капитане, но и вие самият ще трябва да свалите няколко килца. Така ли? Това ще почака. Как да се отървем от всичките тъпи туземци? Имам идея, капитане.
1, 2, 3, 4. Хайде, капитане, почувствай изгарянето. Изгарянето. 1, и 2, и 3. Почувствай изгарянето. Ти ще почувстваш изгаряне само да стана на кракаснак. Записът е осъществен в студио Александра Аудио. Изпълнителен продуцент Васил Новаков. Преводач Таня Костадинова. Текста четоха артистите Светлана Смолева, Лъчезар Стефанов, Здравко Димитров, Георги Спасов. Тон режисьор Петър Костов. Режисьор на дублажа Василка Сугарева.